Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Време е обаче за новини. Предимство за новините. Най-важното от изминалите часове на кратко сега. Бесънна нощ на жителите на Сливен. Пожар отне живота на мъж, а жена е обгазена при пожар в жилищен блок квартал Дружба. Евакуирани бяха хората от блока. Собственичката на жилището, където се е разразил пожарът, беше спасена, след като близо половин час стоя на парапета на терасата на пети етаж в очакване на помощ. След като пожарникарите достигнаха до жената, тя беше откарана в Центъра за спешна медицинска помощ в Сливен. От високите етажи на сградата бяха евакуирани всички съседи на опожарения апартамент. Според тях, пострадалата и синът ѝ са имали психически проблеми, но той е изпратен в дома в Раднево преди 2 седмици. А загиналият, вероятно, е сириец с постоянно жителство и е живеел с нея на семейни начала. Причините за инцидента се изясняват. Нанесени са много материални щети. Ето свидетелствата на съседите през нощта. Ние се събудихме от викови красъци, видяхме, че има пожар горе. И това е. Не знаем какво се е запалило, кой се е запалил. Съседката е проблемна жена. Има един мъж, който живее с нея, и той ни ума, ни дума, какво става с него, не знаем. Чакаме да ни информират. Не знам кой е бил вътре, не знам какво е станало, не знам. Само ги видях двама как отвореха прозорица и като лунна всичко и нашата врата се попали. Отворих леко вратата, да чуя какво става. Постълбите обаче той почна да пти за кошака и затворихме. Излязохме на терасата. Всичко е в дим. Съединените щати и Великобритания нанесоха удари по цели на хутите. Атакувани са 36 обекта в Йемен. Удари са нанесени по подземни складове за оръжие, ракетни системи и пускови установки. Унищожена е противокорабна крилата ракета, която била подготвена да атакува кораби в Червено море. Ударите са нанесени от военни кораби и изтребители. Медии в Йемен, свързани с бунтовниците, твърдят, че са атакувани градовете Ходейда, който се намира на крайбрежието на Червено море, както и столицата Сана, която е на 250 км от брега. Операцията срещу хутите беше предшествана от атака по ирански цели в Ирак и Сирия, при която бяха поразени 85 цели. В Близкия изток днес пристига и американският държавен секретар Антони Блинкен. Това е петото му посещение в района от началото на войната между Израел и Хамас. Блинкен ще посети Саудитска Арабия, Египет, Катар, Израел и Западния бряг. В португалската столица Лисабон се проведе протест на крайната десница. Искането на демонстрантите беше да спре ислямизирането на Европа. А Германия се готви за нови масови протести срещу крайната десница. Нови демонстрации бяха насрочени за следващата седмица. Само в Берлин вчера протестираха над 150 000 души срещу крайно дясната партия Алтернатива за Германия. Според канцлера на страната, Олаф Шолц, протестите са ясен знак за демокрацията в Германия. Социологическите проучвания показват, че от юли подкрепата за Алтернатива за Германия е намаляла с около 20%. Партията обаче продължава да е на второ място след консервативните опозиционни партии ХДС – Християн-демократическия съюз и ХСС – Християн-социалния съюз. Днес предстои среща на земеделските производители с премиера Николай Денков и с ресорния министър. Очакванията са резултатите от срещата да бъдат ключови, защото от бранша са в готовност още този вторник да излязат на протест, ако не бъдат изпълнени техните искания. Вчера земеделският министър Кирил Вътев съобщи, че се търсят възможности за допълнително финансиране на сектора и обяви, че застава на страната на фермерите и се присъединява към тяхното недоволство. Ръст от 17% на жалбите заради нелоялни търговци отчитат от регионалната дирекция на Комисията за защита на потребителите в Русе. Повече от половината жалби са за неприети рекламации на стоки и услуги. Голяма част от тях срещу мобилни оператори, енергоразпределителни и ВИК дружества. 1245 жалби са подали през миналата година потребители от Русе, Плевен, Ловеч, Габрово и Велико Търново. Най-често жалбите са свързани с стоки от бита, пренос на услуги,
често се жалват и от договорите с мобилни оператори във връзка с преподписването на договори. Чести са и сигналите, свързани с сроковете за рекламация. Ивайло Илиев си е купил акумулатор от верига магазини в Русе. 4 дни по-късно той отказал да работи. Казаха, че ще ли да го изпратят в София за становище. Аз не мога да разбера едно нещо. Как хората, които си купуват акумулатори, ще чакат 30-дневен срок? Това касае гражданската отговорност, това касае прегледите на автомобила. Законът обаче предвижда само два срока за рекламация, в зависимост от вида на стоката. В този случай законодателят е определил, че търговецът може да отремонтира или да замени съответната стока, като за това срокът е едномесечен. Съответно пък е предвидил, че за стоки, с които съдържат цифрови елементи, там срокът е разумен. Няма дефиниция кой срок е разумен. Ако търговецът не успее да отремонтира стоката или откаже, едва тогава може да се търси връщане на цялата сума или на част от нея. Според Ивайло Илиев обаче това е поредния пропуск в българското законодателство в ущърб на обикновения гражданин. Не може да се отнася 30-дневния срок до всяка една стока. Тя да има строго класифицирано за всяка една дейност. При покупка в интернет възможностите за връщане на стоките са по-големи и хората се по-често търсили онлайн търговци, коментира Искрен Маринов. Срока за препокупка на стоки от разстояние чрез интернет е 14-дневен, в който потребителят може да върне без какъвто и да е мотив стоката. Заради повишения интерес към онлайн търговията и жалбите растели, но все още са в пъти по-малко в сравнение с сигналите за физическите магазини. Най-често били за подвеждаща информация за туристически услуги и места за настаняване, както и за липса на връзка с интернет търговеца. Добри новини за индустрията у нас. Увеличават се преките чуждестранни инвестиции. Само за 2022 година в Пловдивска област те са нараснали с близо 15%. Новата посока за свежи финанси е декарбонизацията на производството, което вече се превръща в емблема на тракийската икономическа зона. Над 200 милиона лева са инвестициите, които е направила тази немска компания у нас за изминалите 5 години. Част от тях е работещата вече система за геотермална енергия, която ги прави напълно независими от природния газ. Прогнозата е, че въглеродната неутралност ще стане новият стандарт за конкурентоспособност. Затова фирмите в Тракия икономическа зона подписаха харта, че ще се стремят да произвеждат без въглероден отпечатък. Това е голям сигнал за инвеститорите, че всъщност тук се работи в тази посока, защото повечето инвеститори в Западна Европа вече приемат за даденост въглеродната неутралност, възобновяемата енергия и ние тук всъщност поставяме основите на това нещо и показваме, че тук може да се направи. През 2024 година се очаква в Тракия икономическа зона да бъдат вложени поне 250 милиона лева. Имаме китайски инвеститори в областта отново на автомобилните части, на металообработката. Всичко това ни дава така уверение, че сме на прав път и че всички тия усилия, които правим и за развитие на професионалното образование и посоката, която поехме към декарбонизация, са в успешна посока, че са забелязани. От преките чуждестранни инвестиции пряко зависят и доходите на българите, които също бележат ръст, отчитат анализаторите. Ние сме рекордьори по ръст на нарастване на доходите за 23-та година. Българина постоянно се оплаква и сега се оплаква, но до 23-та година, от 2002 година, ние най-бързо изпреварваме всички други държави и догонваме. Само преди няколко години ние бяхме до 22-29% от средното. За Европа сега сме 62. Около 8% е средното увеличение на заплатите в Тракия икономическа зона. И въпреки прогнозите за рецесия, тук масови съкращения не се очакват, а напротив. Поради липса на достатъчно кадри се наемат дори служители от трети страни. Още новини в развитие и разнообразни теми ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.